Здравейте, приятели! Днеска се срещнах в мола с ми момичета, запознахме се. И им казах, че имам лего, което ще си го реда. И те ме попитаха, може ли да си направя, може ли да направиш клипче за легото? И аз казах, без проблем. И сега точно това видео за вас, момичета, и за вас, приятели, е тук. И сега ще го нареда. Първото цвете, което ще правя, е драцена. И каза, че Dragon 3, значи Dragon 3 би трябвало да пуска Dragon Fruit, което е хубаво за Слави, защото той прави колаж вид от Dragon Fruit. И е много хубав колаж вида. Здравейте, приятели! И ето тук сега точно го довърших. Ето го малкото му коренче. И слагате така, може да се махнат, сложат също, става и с ето това, дигнат и да се сложат. И ето ги двамката. Чета това точно сега е специално за вас. Обещанието ми, ето изпълнено. Ето виждате легото, както попитахте ме, казах без проблем и ето го. Видеото е тук.